Здравейте, благодаря ви, че се съгласихте да отделите от времето си за нас. Да започнем от там. Вие самия как се чувствате в тези трудни времена? Еми, здравейте от мене. Време сега бол, нали? Така че не сме притиснати от липса на време. Като всеки човек, трудно ми е. Няма съм по-добре. Ми е трудно, защото да не върших това, което обичаш и което си вършил цял живот, да си далеч от тия неща и да не му се вижда края, тегаво, нали? Но се съобразяваш с препоръките и с положението, в което се намираме, и както седиме си вкъщи и се развиваме, гледаме да се развиваме по начин, по който ни предоставят възможностите в момента. Както казахте, време много в момента. Означава ли това, че гледате повече записи, анализирате отново мачовете, които се изиграха до момента? Да, така е. Даже се върнах, гледайки си, нали, моя отбор, се върнах чак на Европейското първенство, което тези играчи, които в момента бяха на 17 години в България, което се проведоха, чак до там се върнах. И какво забелязахте? Нещо ново видяхте ли, което преди това сте пропуснал? Ами да, забелязах някои неща, където е можело да се даде повече, можело да се направи и по-добре. Така че това време е хубаво и за нашето усъвършенстване, самооценка, развитие. Е другото, което правя сега, подготвям една лекция за един израелски колеж, която в петък трябва да изнасям, сериозен, че има и работа, не е само да губим времето. Така е, добре. Да ви попитам конкретно и за мачовете, които отминаха. И като един като цяло трябваше да се играе в края на март. Става въпрос за България, Естония. Да, отложена среща, не се знае кога ще се играе все още. Какво е мнението ви по въпроса? Какви са вашите очаквания за есента ли трябва да се мисли? За съжаление, бяхме много подготвени. Този матч ни трябваше с оглед, че ние сме с един матч по-малко от водата Русия и при една евентуална победа срещу Естония, която аз не се съмнях, ние доближавахме Русия само на 3 точки и ни беше важен този матч да го изиграем. После го премениха за юни, но и юни отпада. Щеше да е добре за нашето самочувствие, за нашето подреждане в класирането една победа, преди да влезем в тежките матчове септември месец, ако се състоят изобщо, нали? Но ние мислиме позитивно, че ще състоят септември и играеме с Русия и Сърбия, имаме два матча навънка. И този матч с Естония вкъщи, една победа срещу Естония, ще да ни е добре дошла за самочувствието, в което ще ни трябва, за да влезем в тези директни двубои за класиране. Ако се върнете към изиграните 5 мача на България, 2 победи, 2 равенства, 1 загуба, много добра голова разлика, 7 към 1 допуснат гол само. Точно така. Това като че ли е доста добър показател, но въпреки всичко, смятате ли, че в някои от мачовете, които завършиха наравно, можеш отбора да стигне до успех? Разбира се, категорично надиграхме Лация, там създадахме много положения. Вижте, самия, ще цитирам Алекс Фергюсън, който казва така, нали, за успеха на един треньор му трябва много труд, трябва му добра селекция и многоточие късмет. Късмет. Ние в този матч с Латвия, а пък смея да твърда матча с Сърбия, който пък загубихме, единствената ни загуба, ни липсваше този късмет. Това бяха мачовете, в които ние изпуснахме точки. Представете си, ако бяхме били Латвия, като напълно заслужавахме победата, не заслужавахме в никакъв случай да загубим срещу
Сърбия и сега може да направите своите... Къде ще да е България в класирането? С колко точки щяхме да сме, да. И много съжаляваме. Много съжаляваме за това нещо. Не, в никакъв случай, не мога да нали, не търся вината, гледах много внимателно, анализирах. Единствено липсата на късмет ни попречи в тези мачове. Абсолютно никакви други фактори не повлияха. Единствено късмета. Сигурен съм, че комуникирате с момчетата от отбора. Как се чувстват в момента? Какви съвети им давате? Ами на тех им е трудно. И на тех им е трудно тази ситуация. Знам, че всички изпълняват стриктно програмите, които са им дадени от клубовете. Няма клуб, който да не е дал програма, който да не следи как се изпълнява тази програма от играчите. Наясно съм какво правят. За съжаление, когато не може да се излиза, когато не може много да се движи човек, само силата и развитието на динамичната сила не е достатъчна. Така че се притеснявам в какво състояние ще излезат от тази карантина и от това извънредно положение играчите. Но най-важното, подчертавам, най-важното е жертвите да са минимален брой и да излезем всички живи и здрави от тази ситуация, която за първи път за мен се случва на човечеството. Добре, и за финал един въпрос, с който аз не съм запознат, да ви признавам, вие ще внесете повече яснота. Има ли шанс заради протакането на тези мачове, все още, както казахте, вие не се знае кога ще се изиграят, някои от момчетата да излезнат от възрастта, която е допустима като възрастово ограничение, или тези, които са картотекирани и са започнали квалификациите, ги изиграват до край? УЕФА разработва няколко варианта, но запознат съм с предложенията, които и вариантите, които разработва УЕФА, но да излезнат и да не се доиграват квалификациите и да няма европейско първенство, на този етап няма такъв вариант, не е разработен. Така че тези играчи са за сега. УЕФА намерява да си продължат, да си завършат квалификационния цикъл и да има европейско първенство. Добре, много благодаря. Желая ви успехи на вас и на... Също благодаря. Здраве, пожелавам здраве, търпение на вашите читатели, търпение и да бъдат дисциплинирани, за да може да отмине по-бързо тази тиха война, която водим.